Алберт парк, Австралия. Дължина 505 км, 302 метра. Пистата се намира в южната част на Мелбърн и от години посреща вече Формула 1, като откриваш кръг шампионата. Тази година тя ще бъде откриваш кръг и шампионата BGFM. Нека сега заедно с мен Димитър Центович и моя болид Минарди PS02 надникнем в тънкостите на карането на една обиколка на пистата в Алберт парк, Австралия. Сега. Ето ни нас е стартфината права на пистата Австралия. Връщаме стартфината права със скорост от 290 км в час, когато стигаме до 100 метра, с което спираме агресивно до трета предавка 120 км в час. Тук се ускоряваме за следващият втори завой, който беше лято на четвърта предавка с пълна газ. Тук се ускоряваме за трети завой и спираме от 7 до първа предавка. Със скорост около 60 км взема завоя, насочваме се към трети завой, четвърти завой, който е ляв, взема се трета предавка с скорост от 120 км в час. Това взема трети завой, който е десен, взема се пълна газ с около 110 км в час, който спираме за 6 завой до първа предавка с 70 км в час. Насочваме се към 7 завой, който е десен, взема се пълна газ. Тук на тази права се достига до 280 км в час, който спираме на следващия завой до скорост до 50 км в час. Това е предавка си на мегови се насочваме към следващият ляв завод, към пълното на крива, взема се на пълна газ, на малък раз бив. Трябва да стои в положение ляво, за да не се пусне в някои от оградните страни, след което взимаме следващите два завоя 10 и 11 на пета предавка, ускоряваме се, стъпваме на бордюра, ускоряваме се до 6 на тази права и достигаме до скорост около 100 и около 250 км в час, като ускоряваме този завой, в който се ускоряваме към следващият завой, който е следващия два завоя, ако се десни първи, се взима на първа предавка, втория на четвърта, с което спираме за предпоследния завой. С първа предавка 50 км в час насочваме се към последния десен завой, който се взима на пълна газ. И тук трябва да имаме много сериозно внимание, защото може да се пусне някакво от градите. След което се взима стартфината право от изчемия и това е нашата обиколка с Гран Прис на Австралия. Представям ви от мен Димитър Центович.